отново с усмивки по лицата. Вълчицата номер 2 в списъка. Снощи директно от Семково пътувах. Бях на рожден ден на Пешо Георгиев от форума. С него преди един месец точно изтървахме един вълк. И във вторник заложих едно магаре в една местност, няма значение къде. И реших снощи да отида да проверя има ли яден от мършата и така нататък, да видя какво се случва. И стояхме от около 7 до към 10:30, понеже още като отидахме видяхме, че магарето не е пипано и нямаше смисъл от целонощна варда. И затова решихме да стоим до около 10:30. В 10:25 малко по-рано видяхме една лисица, беше над 300 метра и затова решихме да не стреляме, да не правим излишни експерименти. И в 10:25 с един мой приятел светнахме мястото, за да видим какво става. Значи осветихме първо отдясно, отляво нищо не се виждаше. В следващия момент, когато върнахме прожектора на 5 метра под мършата, заради високата трева трудно да белязахме тая малка вълчица, която тук се вижда сега. Значи, след като осветихме пак под мършата, видяхме движение и моят приятел вика: ей, там е животно. Погледахме и видяхме, че наистина има движение. Виждаше се така основно гърба и малко от главата. Стрелях от около 55 метра. Животното падна още с първия изстрел. И когато падна, вече се дигна задния единия крак и видяхме, че крака е доста дългичък, не характерен за лисица. И вече когато отидахме на мястото, констатирахме, че си е вълчица. Може би е миналогодишна, максимум на 2 години. Около 10 килограма е. Тук е мястото да се види долу-горе. Такива вълци, ето ги говорят по 80, по 75 кг. България звучат нереално. Значи зъбите и дори не са достатъчно добре развити, както се вижда. Но вълка си е вълк. Малък, голям, няма значение. Снощи направо не можах да повярвам, даже не можах да се зарадвам толкова. Обаче днеска пак усмивки по лицата и след малко освежаваме темата варда на хищни.